Зануляване на сервизен интервал на E-класа 2006 година. Вземаме ключа и завъртаме на първо положение. В менюто, както сте на градусите, натискате 3 пъти този бутон. Така, вече сме в сервис менюто. С тези стрелки отиваме на това положение. Пише сервис меню с плюса и минуса. Отиваме най-отдолу на Confirmation и виждате долу на дисплея за потвърждаване е ето това копче. Потвърждаваме и даваме Full Service. Потвърждаваме отново и това е за проверка. Като дадете контакт, не трябва да ви излиза сервизния интервал, че има някакви километри или някакво време.